Не си усещам пръстите на десния крак. Това не е приятно по принцип. Всеки не усеща по нещо. Ама си усещам колената много добре. Аз усещам облаците. Да. Видим се. Видимо доволни идват към нас. Така, с нощи малко екстремно, но стигнахме до хижа Тъжа. Ето това е хижата. И почти успяхме да се изкъпем с почти топла вода. Да се постоплим. Пихме малко ракия и вино, признавам си. Но въпросът е, че закрепихме положението. И днес ще направим един доста по-лек преход до хижа Мазалат, за да се повъзстановим, защото вчера буквално на бегом слизахме отгоре от върха. Не знам точно за колко време го взехме, но със сигурност доста по-бързо от това, което е предвидено. И така, и затова сега днеска има малко болешки, но като цяло сме окей. Това е положението за сега. Това е положението, приятеле. Приятеле. След първоначалните 30 на минути по равен път, пътеката за Мазалат влиза в гората и тръгва рязко нагоре. Има около 400 денивелация в 2 км и половина, 3, нещо такова. Днес, разбира се, на Ботев е ясно, когато ние не сме там. Вчера не успяхме дори една снимка да си направим на връх Ботев. Но гледахме в социалните мрежи едни хора, които скачат там и се снимат. А пък аз това му казвам на камен, че ако се качим до Ботев и скочиме, може би това ще ни е последния скок в рамките на месец-два. Така го усещам. Затова нека да не се връща. Нека да не се връща. Точно когато не те снимах, ти изохка. Цецо има някакъв много сериозен проблем с тази единия крак, изтръпва му крака и не си усеща пръстите. Което не звучи добре. Изобщо не звучи добре и не се усеща добре на всичкото отгоре. Иначе, днешният преход не е толкова дълъг, но си е стръмничък и някакси много влажно, задушно. Много се потим, малко бавно вървим днес. Добре, че не бързаме поне. Да, и хубавото е, че си помогнахме от вчера и слязохме до Тъжа. Всъщност ние направихме половината преход от, както е по пътеводител, от върха до долу. И може да си позволим да сме малко по-бавни днес. На хижа Мазалат сме, прекрасно място, днес по-лек преход, защото вчера бяхме направо смазани от това качване на Ботев и екстремното слизане 3 часа в дъжда. Слязохме го наистина много бързо, почти тичахме надолу. Мен това, което повече ме притесни, беше качването там на този алпийски траверс, който, да ти кажа, доста ме озори. А пък и си беше доста опасно, а пък ние до последно малко бяхме така неглижирали един много важен аспект от нашето пътешествие и това са планинските застраховки, защото на такива опасни места стане ли нещо, наложи ли се да има примерно да те евакуират или пък някаква медицинска помощ, тия неща излизат адски скъпо. Да, и всъщност се замислихме, че трябва да обърнем внимание на това, наред с всичко, което споделихме за нашата екипировка, за как да се планират преходите и така нататък. Наистина е много важно да се направи планинска застраховка. Ние не сме го неглижирали, просто го оставихме за последния момент. Да, за щастие има варианти това нещо да стане изцяло онлайн. Ние ги направихме в Уника. Не сме ходили в офис. Много лесно и бързо стана всичко, за щастие. Защото буквално да бяхме тръгнали без застраховки. Да, това ще да е доста тъпо. Не, че нещо се е случило, нали, но това е за такива ситуации, където евентуално нещо, защото винаги може да се случи нещо. Най-добре е да не се случва. Както знаете, вече запознахме се с един поляк, който миналата година беше тръгнал на Ком Емине и под връх Мургаш си щупил кръка по някакъв супер
елементарен начин, нещо се обърнал надясно, стъпил на криво, чупил си кръка и съответно се наложил ПСС да го свалят и сега тази година продължава пътя си. Така че наистина задължително си направете планински застраховки, може да ги направите за една година, ако ходите много често в планината. Другия вариант е за времето, за което сте си планирали прехода, примерно за 30 дни. Застраховките ви покриват медицински разноски, репатриране, издирвателни акции. Това е нещо, което често се случва. Всички сме гледали по новините как търсят хора с дни. То особено в Стара планина много често се случва някой да се загуби. Така че бъдете спокойни, че ако нещо стане, няма да плащате хиляди левове след това на ПСС, на бърза помощ и така нататък, защото винаги могат да станат някакви неща. То всъщност, ако закъсаме нещо, не дай си Боже, какво трябва да се обадим или на 112 или на каква е на планинска спасителна, мисля, че 1470 е телефона, за да и на 112 да се обадите, те ще ви насочат най-вероятно към планинска спасителна служба, да кажете къде сте и от каква помощ имате нужда. Отделно, доколкото знам, за хора, които се занимават с екстремни спортове, има такива специализирани допълнителни застраховки, включват рискове, които настъпват при, примерно, парапланеризъм, маунтинбайкинг и така нататък, което за мен би било доста полезно, защото аз с колело така съм се пребил, както не ми се иска да се сещам. За спокойствие е важно. Цялото това нещо наистина е важно, не е скъпо, пък същевременно може да ви спести толкова много мъки, толкова много болка и толкова много пари, че наистина просто. Да. Не знам, аз, както кажа, за година наистина, ако ходиш, ако всеки уикенд си в планината... Евгений всъщност каза, че обмисля да си направи за годишна, защото ние с него примерно доста често ходим да бягаме по някакви места, на Витоша и на други места. Той ходи с други негови приятели, много често се качваме на Витоша. А Витоша, колкото и да е малка и подценявана планина, така хубаво може да се загубиш или в някоя виелица някъде да... Между другото, Витоша толкова рязко се сменя времето, че наистина просто... Абсолютно. Както си е хубаво времето, така изведнъж ще извие един вятър и става нещо страшно. И се губиш, мога да замръкнеш някъде, не мога да... Наистина важно. Така да е. Ако тръгвате на такъв преход особено, направете си планински застраховки, много бързо става, дали ще отидете до офис, дали ще го направите онлайн, не отнема много време и не го правете в последния момент. Като нас. Най-добре, Просто ние много неща трябваше да организираме за кратко време, но отделете си там 2 часа, свършете го това нещо, за да сте спокойни. Аз съм сигурен, че много хора забравят това нещо да го направят. Цеци, нещо днеска не си ентусиазиран. Изобщо не съм ентусиазиран, защото тръгвам в адски мъки. Трудно се придвижвам. Аз път съм спал 2-3 часа и съм странно енергичен. Да видим до кога обаче. Айде, мерси. Чао. Ще се чуем, ще се видим по-нататък. Държиме връзка. Чао от мен. Чао. Айде, Цеци. По-смело. Аз съм смел, за първия бърз съм смел. Цеци се движи доста уверено. Сега, но ще видим като започнат изкачванията, защото обикновено там го прерязва. А пък мен на слизанията, така че ще видим дали конския мехлем действа. В тая палатка спи Ангел, който снощи ми донесе конското мазило, с което ще излекувам кръка и малко провизии. И казваме чао на хижа Мазалат. И какво? 12 км и половина в хижата, посока Шипка. Доста приятно за сега. Предстои ни обаче малко изкачване, не толкова малко всъщност.
Да, Цеци, Да. Ники Жозана, спряхме да обязваме. Виж ми носа. Ох, супер. Да. Там, където е географският... Много вкусна храна на много добра цена. И се заредихме сериозно с кюфтенца, салатка, пържени картофи. Жега. Доста да. Вървим по откритото към връх Шипка. Вече може да се каже, че е типичен летен ден. Слънцето пече доста силно, за щастие има вятър, който разхлажда. И сега го блъскам. Значи вие си имате вашето гориво, аз имам моето си гориво. Вие само ядете, вате тук. Ти само пиеш. Си хора не си. Решихме да изкатерим малко стълбички до паметника на свободата, защото по принцип не катерим достатъчно всеки ден. Но сме само аз и Евгений, защото Цеци го боли крака и го е качвал много пъти и се лекува с бира. След като си починахме на Шипка, продължаваме още 7 км до Бузлуджа. Леко е пообрасъл този участък. Около 3 км от хижа Бузлуджа сме. Спряхме за малко почивка, защото вече сме доста изморени. На Цецо от десния крак почна вече много сериозно да се хваща, по-скоро да изтръпва. И трябваше да се събува обувката, за да може да продължи. Реално е на няма и час път хижата. Въпросът е, че е изкачване. Цеци, нямаш много свеж вид. Не, аз съм свеж, не съм изморен изобщо, ама ми е трудно ходенето. Аз съм като нестинарка. Това е. Всяка стъпка Това ме накара да се почувствам много по-добре, между другото. Ме гори отдолу. Не, аз съм окей, всичко друго, освен тази приятна травмичка, която си я нося от втори ден. Ама не се оправя. Става по-зле. И той веднага взе позиция. Аз искам баня. Всички искаме баня, но ти поне утре ще си вкъщи, да. Ще се подмиваш с благовонни масла и сапуни. Още от сега мисля как ще си купа продукти и си направя баница. Стига, човек. Ето сме на тема храна. Дай да кажа нещо, операторчето. Толкова вие видяхте в Лескова, спомняте си какво беше. Нямаше никой, нямаше храна, нямаше ток, имаше бира обаче, което беше приятно. Но всъщност хората, които са били преди нас там и хората, които са били след нас там, е било някакво страшно огощение, някакви вратни паржоли, които са били, не знам от какво праса са били, но са били огромни тия паржоли, някакви наденици, някакви неща. Салати. Било е скандално, а ние там ядохме консерви от Боб. Консерви, кюфтета с Боб бяха, които бяха, дали са? Кюфтета бяха като кучешки. Но имаше бира, което явно все пак са оставили нещо и за бедните туристи, които отиват там в хижата, която няма никой.
Но един ден разлика и ще се получава. Общо взето, различават се впечатленията на хората за различните хижи. Ето днес, например, разбрахме на Озана, че Джорджано е бил недоволен, че баницата му била много скъпа. А пък ние останахме супер доволни от пържените картофи, кюфтетата и салата, които ни направи жената и изобщо не бяха скъпи, даже бяха по-евтини от на другите хижи. Така че, не знам, явно е субективно. Тая гора е някаква много интересна. Мен малко митично ме боли коляното, но е по-добре днес като тяло. А това мазило ли? Аз не знам. Това сме имали чак такива слизания, не? Нова порция зелен екран. Не, този път си изличи, че сме на планината. На здраве. Айде си към на здраве. Кри това да не се вижда. Да не се вижда. Да няма продукта. Ние така хубаво си отпихме като от реклама. Професионалисти. Отново сме седнали тук, както се правим всяка вечер, да споделим някакви неща. Ма не тук, защото всеки път сме виждали. Така да. Сега да кажем къде сме, може би. На хижа Бузлуджа сме. Да. 31-2 км днес направихме преход. Доста приятен в началото, малко тегав в края. Но пък хижата всъщност е доста приятна. Пълна е, но ни намериха места, нахраниха ни, изкъпахме се. Една много хубава поляна и зад нас, между другото, има много гъста стара гора, в която даже мислеха сега малко да се поразхода. Но... Евгений тръгна на някъде, ти ще тръгнеш на някъде, да си оставам тук да си пия биричка. Но всъщност се оказа, че не си оставаш тук. Не си оставам тук. Да, всъщност това, което е важно сега аз да кажа е, че за мен прехода Коме-Мине свършва тук, поне на този етап, поне за сега, защото просто вече заради тези болки в кръка няма удоволствие от ходенето, просто причина, че всеки ден е наистина на ръба дали ще стигна до някъде там, където сме тръгнали, защото просто не че са толкова страшни болките, колкото не си чувствам кръка от време на време, както се шегувам и ни бие тока и просто мога да продължа според мен още няколко дни, но няма никакъв смисъл за мен, защото дори хубавото от това, че спирам аз тук, заедно с Евгений, между другото, който така, че по план трябваше днес да си тръгва, ще си ходиме заедно. Утре, да, но хубавото е, че поне съм от Бузлуджа и най-вероятно в някакъв момент просто ще го продължа този преход, защото сега в момента имам стимул. Може би без проблем ще стигна до Котел, не без проблем, с мъки ще стигна до Котел, но може би стигнали до Котел, едва ли някой се върна да завърша прехода Коме-Мине. Ами аз не съм много така психически подготвен да вървя сам. През цялото време си представяхме, че сме поне двама човека. Така човек се чувства по-сигурен, по-спокойно му е, защото и аз от няколко дни коляното ме боли, едва хода долу, нали, заради мазолите и така нататък, ама знаеш, че си някакви хора. От друга страна пък, като знам, че той не е добре и всеки един момент може нещо да му се схване кръка или да не може да продължи и да сме на средата на нищото, защото от тук нататък преходите са малко по... Някои от тях са долу дълги, не са тежки, но са дълги. Ами да, те са тежки, защото са дълги. Да. И защото няма никакви, на много места няма хижи, има някакви заслони, където няма нищо, няма храна и така нататък. И от друга гледна точка би ми било по-спокойно, защото няма да го мисля, ще мисля само за собственото си състояние. Дори в някакъв момент да преглътнеш болката и да продължиш да ходиш, просто проблема е там, че не знаеш наистина могат да остави в някакъв момент наистина да ти се сване кръка тотално, защото този проблем при мен е очевидно идва от нерв, нещо прещипам, възпален, прехапан, защото тръгва болката от таза, стига до пръстата на кръка. Очевидно е нерв. Не знам дали знаете, обаче нерва във всеки момент може просто да... Както ние се шегуваме, това да удари тока, ама то си е точно така и просто приключваш и то не може да стиснеш зъби и да ходиш с болка, защото то просто не ти позволява да ходиш. То така да е, общо дето той иска да каже, че му оставя да си празнува рождения ден други ден сам. Което е още по-тъпо става. Но да, Но както каза сестрата ти, както ти винаги си го искал, сам и посредата на нищото, така че перфектният рожден ден за теб. На майната си. На майната си нищо. Да. Продължавам към гара Кръстец и Грамадлива и Чумерна, Котел, 2 дни за един, ще се опитам 55 км преход да взема.
И в котел и аз ще преценя как се чувствам, защото много ме боли коляното, въпреки че от мазилото ми доста така не се чувствах по-добре, а и там денивелацията не са толкова големи, няма такива резки спускания, така че се надявам да съм окей. В котел ще преценя как се чувствам и дали ще имам сили да взема останалите километри, защото те са много за 3 дни. След това ми остават. Измислил съм някакъв план как да се случат нещата, но общо ето ден за ден ще се решават. Важното е, че оставям апарата, дрона и всякакви такива неща. Ще снимам само с малката Insta360 Action камерка. Ще бъда доста пестелив, защото имам само една останала карта. Освен да ви покажем и хижата, за сега сме добри впечатления, много така гостоприемно ни посрещнаха хората. Каза, ето тук лягайте, капете се, идваме, ще ви нахраним и всичко ще направим за вас, така че... Вчера като се обади Евгений между другото в хижата, знаеш какво казах? Хора, няма никакви места, обаче няма ви остава така. Да, всъщност ние можеше да спим и на чували покрай хижата, има много хубави поляни, но в крайна сметка по-добре, може би на легло, така ще си починем. Това е. Да, стана много дълго, ще го режеме много. Цеци ще го реже, аз не.